Ти си лекар. Да, точно ти, в България всички сме лекари. Не ти трябва диплома, стаж или специализация. Трябва ти мнение. Силно, категорично и задължително различно от това на истинския лекар. Боли те глава, кръвно. Уморен си, черен дроб. Нямаш енергия, щитовидна. Стресиран си. Тия хапчета те съсипват. Каквото и да ти има, винаги има някой, на когото му е било същото. И той е минал без лекар, само с билки, ракия и акъл. Лекарят може да е учил 10 години, но лелята е чела във Фейсбук. А Фейсбук знае. Не дей да пиеш тия лекарства, те са химия. Докторите гледат да те вържат. Една билка оправя всичко. Ако не мине, значи не си я пил както трябва или не си вярвал достатъчно. В България диагнозата се поставя за 5 минути. Лечението е по слух, а вината винаги е в лекарите. Ако оздравееш, сам си се оправил. Ако не, лекарят е некадърен. Тук няма пациенти. Има специалисти. По всичко. И най-хубавото, всички се страхуват от болести, но никой не обича лекарите. Всички искат да са здрави, но без прегледи, без изследвания и без лоши новини. Само с «Айде, нищо ти няма». В България всеки разбира от медицина. И затова всички сме леко болни, много уверени и винаги прави.